из цяла България, да отидат всички малки градове, където е възможно. И между другото, те са около 25 за месец и половина. Само и само аз да се докосна до вас. А не вие до мен. Вие до мен може винаги да се докоснете по телевизия, спектакъл. Не, това е докосването. Когато сме хора преди всичко. И това е мотото и вероюто на тези две книги, които искам да ви представя тази вечер. Ако искаш да станеш добър актьор, първо трябва да станеш по-добър човек. Ние се раждаме човеци. И после се опознаваме като талант. После се намираме като талант. В която и да е сфера. В тези две книги аз споделям целия си професионален опит. И на сцена, и пред камерата. Както спомена, това са монографии, това не са учебници. Това са, ако щете, пътеводители, които поставят основата. Като, разбира се, винаги се почва от сцената, където актьорът е актьор. И то актьор. Защо? Защото публиката решава дали той е актьор.